Вчера за пореден седми път приключих програмата за пречистване и освен видимите положителни резултати, мога да ви споделя, че абсолютно всеки път придобивам нови и нови навици, положителни, разбира се, и всеки път с по-голяма лекота те се внедряват в моето ежедневие, в моята ежедневна рутина. Искам да благодаря на всички, които ми се довериха, а към всички останали искам да ги уверя и да ги предизвикам, че всичко е възможно, когато имаме положителна нагласа и когато намеренията ги превърнем в действия. Защото съм сигурна, че всеки има намерения за по-добро ежедневие, за по-добра фигура, за по-добра ментална и психическа нагласа, но без действие няма как да се случат нещата. За всички, които са готови и осъзнават, че нашето тяло му е необходимо пречистване, не само тялото, на физическото ни тяло, но и на ментално и на психическо ниво, и знаят, че независимо от храната, въздуха, който дишаме, средата, в която живееме, всичко е от значение, така че нека се погрижим за себе си и да помогнем и на всички около нас. Успешен следобед и прекрасен ден!